Добро утро! Започва изкачването към връх Ботев. Нашия приятел Борислав ще каже колко час, е часа. Начален час, 9:19. 9:19. Понякога съдбата си прави шеги с нас. Връх Ботев, 2376 метра. Борислав Цеков, Чавдар Троян. Той е висок 2376 метра. Искам да поздравя двама мои много близки приятели. Първият е Георги Лотаров, а другия Станислав Комсалов Вратле. Аз съм с моя един от най-добрите приятели с Бер Грилс. И... Ботев. В момента се намираме в резерват Джендема, строго защитено място с растителност много богата и редки видове животни. От подножието на връх Ботев бих искал само да погледнете за това гледка става въпроса.